И така отново на вашите екрани състезател номер 1 Евгений Питанката. Сега ще видим как ще преодолее лекото препятствие. Ето запали машината и го чакаме всеки момент. Жалко, че не заби главата, той много леко мина. Добре, че си сложи камък, иначе нямаш да миниш. Добре, че сената, ето сега ще видите, му сложи едно камъче, тук и премина много лесно. Което се надяваме, ще помогне и на него. А сега на вашите екрани сената, нещо машинката не работи добре, но това мисля, че не е проблем за него. Айде сена, газ! Много прицакаме този двигател, че ще... Но тук ли ще го остане?